Здравейте! С анализа и коментара на новините в още от деня, ето какво ще видите днес. На какъв етап е изграждането на големите енергийни проекти и ще се споразумеем ли с Европа за въглищните централи? Гост в студиото министър Теменужка Петкова. И още... Защо се увеличават заразените, какви са необходимите мерки и кои ще са следващите етапи на пандемията? Анализ на доцент Андрей Чорбанов. Енергийният министър Теменужка Петкова е вече в студиото. Здравейте и добре дошла. Здравейте, при нас. Благодаря. С какви темпове върви строежа на Балкански поток? Възможно ли е анонсираните санкции от страна на Съединените щати да засегнат строежа на газопровода? На първо място трябва да кажем, че проектът Балкански поток е изцяло български проект, който се реализира в съответствие с европейските правила. При реализацията на този проект ние сме спазили абсолютно точно директивата, свързана с природния газ, директивата, свързана с определенето на регулаторната рамка на подобен тип инфраструктурни проекти и, разбира се, изцяло законодателството в областта на обществените поръчки. Направихме открита процедура за избор на изпълнител. Беше избрана саудитската компания, саудитския консорциум Аркат. Той от своя страна има определени ангажименти, срокове в договора. Тези срокове трябва да бъдат изпълнени, така че очакваме в кратки срокове, може би до края на годината, да бъдат финализирани процесите по изграждането на този проект. Държавният департамент на Съединените щати обаче днес обявява, че ще се разширят санкциите за Северен поток 2 и Турски поток. Държавният департамент днес публикува допълнителни разпоредби за енергийната сигурност на Европа с аргумента, че Русия има много силно влияние геополитическо и икономическо чрез Турски поток. Нашия проект се различава коренно от останалите проекти, които вие споменахте. Най-съществената разлика по отношение на нашия проект е това, че той се реализира изцяло от българската държава, от компания, която е изцяло собственост на българската държава. Имаме ли гаранции, че няма по никакъв начин анонсираните санкции от страна на Държавния департамент и Съединените щати да засегнат строежа на Балкански поток? Гаранциите са спазването на закона и спазването на правилата, спазването на изискванията на Европейския съюз. България като държава членка на Европейския съюз има ангажимента стриктно да спазва тези правила. Смея да твърдя, че ние при реализацията на този проект стриктно сме спазили абсолютно всички изисквания, както по отношение на природния газ, така и по отношение на обществените поръчки и на регулаторната рамка. Така че основната разлика е по отношение на собствеността, която е изцяло собственост на държавата, както и по отношение на управлението на тази инфраструктура. Тя ще се управлява единствено и само от българската държава, чрез нейната компания Булгартрансгаз. Така че това са така много съществени разлики. Този проект се реализира само на наша територия. Това, което трябва да се знае, че по отношение на финансирането, този проект се финансира със средства на Булгартрансгаз и със заемно финансиране, което последствие ние ще плащаме към съответните банки кредиторки. Може ли да припомните още веднъж каква е цената на Балкански поток? 1 милиард и 100 милиона евро. Имаше една схема, по която трябваше да плаща Булгартрансгаз на строителя на и изпълнителя на трасето, а тя в един момент като че ли се промени. Може ли да дадете малко повече разяснения и детайли как ще се платят тези пари? Наведнъж или на вноски? Схемата по отношение на плащанията е такава, каквато е била в предмета на обществената поръчка. Тя няма как да бъде променена, тъй като това би представлявало така нарушение на законодателството в областта на обществените поръчки. Имаше една опция в самата обществена поръчка, която дава възможност на Булгартрансгаз при наличие на по-добри условия на финансовите пазари и при условие, че ние успеем да осигурим по-добро финансиране при по-добри лихвени нива, то тогава това ни дава възможност ние да влезем в предоговаряне, така да се каже, на условията по договора и ние да станем така длъжници на банките, които са ни осигурили финансиране, а не на саудитската компания Аркат. Тъй като в предмета на обществената поръчка бяха залегнали две опции. Едната беше свързана с това, компанията, която ще бъде избрана да реализира такъв един проект, да осигури и финансирането при определени съответно лихвени нива и условия. Но си оставихме една такава възможност в случай, че Булгартрансгаз излезе на финансовите пазари и успее да договори финансиране при по-добри условия, това да бъде една възможност ние да променим тази опция. Булгартрансгаз направи такава процедура, успяхме да осигурим финансиране при по-добри лихвени нива и ще вървим в тази посока.
Добре, и сега този 1 милиард и колко казахте? И 100 милиона евро. Ще остане ли крайната цена или тя ще бъде ревизирана или редуцирана заради условията, които могат да бъдат постигнати на финансовите пазари? Има ли възможност тя да бъде по-ниска тази цена? Съгласно закона за обществените поръчки, това е стойността на договора, който е сключен след проведената обществена поръчка. Тоест тази стойност няма как да бъде надвишена. Що се отнася до финансовите параметри по отношение на разходите, които Булгартрансгаз трябва да направи, за да може да възстанови това финансиране в годините, да, определено ние ще постигнем по-добри параметри в резултат на това, че успяхме да осигурим финансиране при по-добри условия. Но стойността на обществената поръчка е тази, която е заложена в рамките на договора. Ако въпросът е дали тази стойност може да бъде повишена, не, тя не може да бъде. И нещо друго, което е важно и може би така българските граждани трябва да знаят, е, че в края на 2018 година, може би си спомняте, че направихме една актуализация на енергийната стратегия, която актуализация беше подкрепена с огромно мнозинство в българския парламент. И именно там включихме два много важни проекта за нас. На първо място това беше участието на България в терминала за втечнен природен газ на Александрополис. Там взехме това решение и то вече е изпълнено към днешна дата. И другият въпрос беше свързан с това, ние да реализираме това разширение на газопреносната инфраструктура на територията на България, за да можем да запазим стратегическото място на България на газовата карта на Европа. И това всъщност оттам тръгна целият този процес. Ние имаме мандата на българския парламент и работим в изпълнение на актуализираната енергийна стратегия. Много е важно да разберем, госпожо Петкова, преминавайки през територията на България, Балкански поток, той остава българска собственост. Чия собственост остава той? Ще могат ли българските градове, които се намират по трасето, да черпят газ от този газопровод? Или той ще бъде само транзитен? Ще премине през територията на България и ние ще печелим от транзитни такси? Газопроводът е изцяло собственост на българската държава и той ще остане завинаги собственост на българската държава. Защото го реализираме ние с наши средства и нито една друга компания или друга страна няма касателство към собствеността на този проект. Така че българските граждани трябва да бъдат абсолютно спокойни и да не се поддават на тези спекулации, които така се опитват да бъдат да се прокраднат в публичното пространство. Тази инфраструктура е изцяло българска собственост и тя ще остане завинаги такава. Нито една друга компания, нито една друга държава няма право да се намеси по отношение на тази собственост. Това, което ние трябва да спазваме е европейското законодателство и европейските правила. При реализацията на този проект ние сме ги спазили изцяло. На изхода на този проект на Балкански поток, посока Сърбия, са налице 3 милиарда кубични метра газ, свободен капацитет. Всеки един, който желае да участва в този проект и да резервира капацитет, може да го направи. Още повече, ние проведохме няколко тръжни процедури. И всеки един, който би желал да участва в този проект, е имал тази възможност. Това са задължителни изисквания на Европейския съюз, които трябва да се спазват и ние сме ги спазили. Тоест, ние сме дали достъп на всеки един, който пожелае до тази инфраструктура. Колко български фирми работят по строежа на този газопровод? Може би не пряко, може би като подизпълнител, или може би като хора, които осигуряват инфраструктурните подходи към газопровода? По отношение на подизпълнителите, това е изцяло ангажимент на избрания изпълнител, който трябва да реализира строителството след проведената обществена поръчка. Както вече споменах, това е саудитската компания Аркат. Тя е изпълнител на тази обществена поръчка. Ние имаме договор с тази компания. Всичките наши взаимоотношения са единствено и само с компанията Аркат. Тя от своя страна може да привлича съответни подизпълнители по нейна преценка. Това го предвижда закона за обществените поръчки. Може да привлича такива подизпълнители, ако тя прецени, ако прецени, че трябва да бъдат ускорени темповете, за да се реализира проекта, тъй като той има определени срокове, има определен лимит по отношение на тези срокове. И единственият ангажимент на компанията Аркат е тя да информира възложителя по отношение на тези компании, които тя предлага да бъдат подизпълнители по отношение на дейностите, които трябва да бъдат извършени. Е, какви са тези компании? Чия собственост? Аркат е спазил тези изисквания. Към настоящият момент има компании, които са италиански компании, които работят на проекта. Има компании, които са турски. Има различни компании, които реализират определени дейности в определени участъци. Руски има ли?
Има и компании, които това, разбира се, изцяло в правомощията на Аркат. Тя е компанията, която преценява какви да бъдат фирмите, които ще бъдат привлечени. Има и такива компании, те са ни информирали, информацията е публично известна, тя е качена на сайта на дружеството, така че повече няма нищо, което... Повече ли са руските компании за които споменахте? Преобладават така, участници от Италия, италиански компании, турски компании, различни. Питам ви толкова настойчиво, защото в началото на миналия месец, мисля, представител на саудитската фирма Аркат беше в България. Успяха ли чрез неговото посещение и разговорите, които проведохте с него, да се разсеят всички слухове за това, че Балкански поток е продължение на турски, че има руски политически и икономически интереси, които стоят зад тази фирма и които под прикритието на Аркат участват в строежа на Балкански поток? Не, няма никакво прикритие на Аркат. Знаете, че има закон за обществените поръчки. Той е много ясен, с много ясно разписани условия и правила. Всичко това, което е направено, е съобразно закона за обществените поръчки. Аз преди малко поясних, че компанията Аркат действа изцяло в съответствие с тези разпоредби. Тя има право да наеме такива подизпълнители. Единственото условие е те да отговарят на критериите, които е покрил Аркат при кандидатстването си в тази обществена поръчка, т.е. те трябва да имат техническите възможности, за да изпълнят тази поръчка, тези подизпълнители. Това е единственото условие, което поставя закона. От тук нататък е въпрос на избор и преценка на компанията Аркат, какви компании тя ще привлече за подизпълнители, дали ще ползва подизпълнители или няма да ползва, това е изцяло нейна воля. Само да обърна внимание на това, че да, през месец септември тук беше не представител на Аркат, тук беше един от собствениците на компанията, така че в присъствието на заместник министъра на петрола на Саудитска Арабия, който пък така пряко отговаря и следи целият процес по отношение на реализацията на проекта, която се осъществява от компанията Аркат. Мисля, че трябва да... Гаранциите са сериозни. Това искате да кажете. Абсолютно. С това високо абсолютно присъствие. Но тук беше и помощник държавния секретар Франсис Фанън, който разговаря с вас в началото на месец октомври, мисля, че той беше тук, и който каза, че Балкански поток е продължение на турски и че обслужва интересите на Русия. Той го каза в прав текст. Какво ви каза той на тези разговори? Имаше ли някакви претенции по ревизиране на този проект, по промяна на неговите параметри? С нашите американски партньори ние винаги сме имали много добър диалог. Те са наш стратегически партньор и винаги сме разговаряли много честно и много открито с тях. И в разговора си с господин Фанън аз отново споменах няколко основни обстоятелства, които всъщност така имат, смея да твърдя, много съществено значение. Позволих си да информирам господин Фанън за това, че всъщност в резултат на реализацията на проекта Турски поток, който се реализира на територията на Турция, и знаете, че той всъщност осигурява пряката връзка между Русия и Турция по отношение на доставките на природен газ за турския пазар, от реализацията на този проект най-много пострада България. Защото България пренасеше през своята газопреносна инфраструктура 17 милиарда кубични метра газ годишно. От тези 17 милиарда кубични метра газ годишно, 14 милиарда ние транзитирахме за Турция. И срещу това получавахме приблизително около 100 милиона долара на година. Към настоящият момент това вече не е така. Защото с реализацията на проекта Турски поток, който не е на българска територия, а на турска територия, България загуби тези приходи. Вариантите бяха два. Обясних това и на господин Фанън. Имала съм възможности с други така, колеги да коментирам тази тема. Вариантите бяха два. Един вариант беше да има такава възможност за разширение на газопреносната инфраструктура или на територията на Гърция, или на територията на България. Нашите гръцки колеги и приятели също така имаха огромно желание тази инфраструктура да бъде, те да развият своята инфраструктура на тяхната територия. И другата опция беше България. Аз съм сигурна, че ако ние не бяхме успяли да се преборим за това, ние да разширим нашата газопреносна инфраструктура, това щеше да се случи в Гърция. И тогава същите тези хора, които сега се опитват и открито критикуват и излагат определени тези по отношение на този проект, щяха да бъдат първите, които щяха да поставят въпроса, защо допуснахте България да бъде заобиколена отново, нали? И тази инфраструктура да премине не през българска територия, не ние да разширим нашата инфраструктура, а да я разширят нашите гръцки съседи. Сигурна съм, че това щеше да бъде така. Поради тази причина, нали, за нас най-важно е на първо място ние да защитим нашите национални интереси, да защитим интересите на българските потребители, защото
плюс всичко останало, такава една инфраструктура дава възможност ние да диверсифицираме маршрутите за доставка на природен газ. Тази диверсификация на практика ни позволи, сменяйки точката на доставка, входната точка на доставка на турско-българска граница, знаете, че преди това беше на румънска, на Исакча беше точката на доставка, сменяйки тази точка на доставка, ние всъщност успяхме да реализираме икономия, която е в един доста сериозен, в една доста сериозна стойност, приблизително около 42 милиона евро. Добре, тъй като нашите румънски съседи, те пък увеличиха двойно капацитета, за да премине гъста през тяхна територия. Така че ето това са реалните ползи от диверсификацията и те наистина, наистина се виждат. Ние сме работили единствено и само в интерес на българските граждани и на българския бизнес. Това е била нашата основна цел. Ако все пак Съединените щати вземат решение да наложат санкции и това по някакъв начин осуети или попречи на темпа на строителството на Балкански поток, какъв е резервният ни ход? Ние ще продължим с диалога с нашите американски партньори, ще продължим да се опитваме да обясняваме какви са нашите аргументи в тази посока, защото ние имаме своите аргументи и смятам, че най-сериозният ни аргумент е спазването на европейското законодателство, спазването на нашето национално законодателство. България има този ангажимент. И за разлика от други проекти, ще се върна към проекта Южен поток, тогава знаем, че този проект беше спрян от Европейската комисия, просто защото не бяха спазени европейските изисквания в областта на обществените поръчки най-вече. Към настоящият момент ние бележки от страна на Брюксел нямаме. Ако имаше някакъв проблем, повярвайте ми, Брюксел щеше да бъде първият, който щеше да реагира по отношение на такъв един проект. В диалога с Съединените щати, който води българската страна и Министерството на енергетиката, участва ли седми блок на АЕЦ Козлодуй и строежа там? А с нашите американски... Защото той е анонсирано, че ще бъде строен с американски централи. С нашите американски партньори ние обсъждаме така абсолютно всички теми в областта на енергетиката, тъй като това е един отрасъл, който е стратегически за всяка една държава. За България е изключително важно сектор енергетика да бъде диверсифициран. Това е изключително важно, тъй като това означава две неща. Първо, да имаме сигурност по отношение на доставките на енергийни ресурси и на второ място да имаме конкурентни цени. Това е което ние искаме и това е и основната причина диверсификацията да бъде наш водещ приоритет в областта на енергетиката. Обсъждали сме подобни теми с нашите американски партньори, но тази тема, свързана с седми блок, стои в публичното пространство още от 2012 година. Може би си спомняте, че имаше едно решение на Министерски съвет тогава, от април 2012, с което е взето принципно решение за изграждане на нова мощност на седми блок на АЕЦ Козлодуй. Така имахме разговори с Уестингхаус. Точно така. През 2013 година и през 2014 година колегите от правителството на господин Орешарски имат няколко решения на Министерски съвет, с които се дава разрешение за сключване на споразумение с Уестингхаус и с Тошиба за това те да бъдат стратегически инвеститори при реализацията на седми блок на АЕЦ Козлодуй. Кога го виждате във времето да бъде построен този реактор с тези американски технологии, за които говорим? Дали ще бъдат те или някои други? Всъщност, може би не е много ясно. За да можем да бъдем по-конкретни, трябва да изчакаме това, което реши Министерски съвет както своя позиция и визия по този въпрос, а именно да се възложи, да се даде мандат на Българският енергиен холдинг, който от своя страна да влезе в разговори, в преговори с компании от Съединените американски щати, които разработват нови ядрени технологии, включително и технологията, свързана с така наречените малки модулни реактори, на които се залага много в бъдеще. Нека да видим какво ще покаже това проучване, този анализ и тогава, може би, ще имаме възможност да бъдем по-конкретни. Добре, ще ви каним и за това. Благодаря ви много за участието в Още от деня. Енергийният министър Теменужка Петкова. Ето какво остава да видите. Защо се увеличават заразените, какви са необходимите мерки и кои ще са следващите етапи на пандемията? Анализ на доцент Андрей Чорбанов. Добър вечер. В студиото е Андрей Чорбанов, ръководител на департамент имунология към БАН. Здравейте и добре дошъл в нашето предаване. Здравейте. Притеснителни са нивата на заразените с COVID-19. Имате ли обяснение на какво се дължи това? Виждаме, че в цяла Европа е така.
Фактор е комплексен. Разбира се, има притеснителна компонента и една обективна компонента. Обективната е, че се правят драстично много проби вече. Навсякъде в Европа се правят стотици хиляди на ден. У нас също се дигна капацитета драстично. Днеска мисля, че бяха 12 хиляди проби. Така че, 13% от тях са положителни. Но трябва да се погледнем върху статистиката. Тези 13% не са на произволен принцип. Ако затворите входа на националната телевизия и тествате всички хора, това ще бъде обективно, защото ще покаже различни групи хора, дали са позитивни или не. Обикновено се тестват, когато има позитивни хора, класа около тях, контактните хора, всички свързани с тях, много малко са случайно намерени. Затова има цели групи на места, може да видите в статистиката и в домове, и в училища, много огромни групи от колективи, които са на практика положителни. Големия въпрос е друг. Ще издържи ли здравната система? Защото виждаме от една страна започват да недостигат леглата, интензивните легла, препълват се отделенията. Лекарите не могат да издържат на темпото и много от тях се заразяват. Какво е решението тук? Всъщност проблема е не толкова в материалната база, колкото в наличието на персонал. Никой не е очаквал, че първо толкова много лекари ще бъдат заразени, че няма да има достатъчно много подходящи предпазни средства, така че лекарите, които занимават с много пациенти, задължително да бъдат много добре предпазени. Никой не е очаквал, че лекари ще отказват медицински работници да работят в такива специализирани отделения, защото препълването, както получавам всякакви информации, виждайки това, което се казва от Здравното министерство, всъщност никак не са препълнени болниците. Нали, в болниците, за които казват, че са пълни, става дума за 12, 14, 16 случая, което в никакъв случай не е максимум, но явно е, че капацитета на екипите, които работят с тях, не е достатъчен. Добре. В системата на образованието се изгради едно звено, което е готово да замести евентуално заболели учители. В здравната система очевидно това не може да стане, защото студентите в трети и четвърти курс едва ли могат да отидат да лекуват. Какво е решението тогава? Да се засили културата на лекарите, те да могат по-добре да се предпазват, да се купят ново оборудване за тези лекари. Какво трябва да се направи? Всичко комплексно, което споменахте. Първо би трябвало много, много спешно възможните лекари, които, разбира се, имат и желание да бъдат преспециализирани и бъдат готови да работят в тези отделения, да изкарат съответните курсове по възможно най-бързия начин, за да бъдат поне подготвени. Задължително са много добрите лични предпазни средства, които не представляват маски и ръкавици, а много, много по-сериозни неща, защото лекарите срещат много голям пациенти. Те не са нормалния български гражданин, който на улицата може да срещне, някой може да не срещне. При лекарите концентрацията е висока и ние трябва да запазим този потенциал. Така че тези мерки са задължителни. Проблема не е само при нас, проблема е в целия свят и се оказа, че всъщност държавите по света не са подготвени за една такава ситуация. Всички са подготвени за растящия брой онкоболни, всички са подготвени за хора с сърдечни проблеми, диабет, метаболитен синдром. Това са все заболявания, които прогресивно растат всяка година и се правят нови и нови структури да се занимават с тях. Но се оказа, че развитие свят, индустриалният свят не е подготвен за пандемия. Знаем, че Хипократовата клетва е водеща при лекарите, но заплащането също е много важно, когато един човек си върши съвестно и динамично работата и има нужда да бъде подкрепен. Смятате ли, че са необходими повече в пари в бюджета за здравеопазване за следващата година, за да може и оборудването да се увеличи и заплатите да станат по-големи? Да, аз мятам, че трябва да има уважително заплащане на нашите лекари, както разбира се на всички специалисти, работещи в сферата. Лекарите са много важни за не само за държавата като нейната същност, за националната сигурност, ако щете, важни са за нормалното функциониране на обществото. Българските лекари по дефиниция не получават голямо заплащане, особено сравнявайки ги с техните западни еквиваленти, затова има такова голямо текучество, още по-страшно е при медицинските сестри, защото без този персонал, който способства работата на лекарите в отделенията, също няма да може да се случи това. И това е причината вече да се мисли за, ако трябва, внасяне отвън или възможности за профилиране на хора от други общности. Трябва да се каже, че в третия свят постоянно пристигат в Европа заявки за работа. Става дума за държави с доста така високо ниво на образование, каквато са Индия, например, какъвто е Пакистан, каквито са, има много заявки от Филипините и така нататък.
Европейския съюз ще трябва да се отвори към тези структури. Да отворим ли границите спешно за тези специалисти? Аз смятам, че категорично трябва да го направим. Иначе няма да се справим просто в една такава страшна ситуация, каквато е в момента, но правителствата би трябвало за нататък да мислят да има студен резерв, както за енергетиката, както да имаме резерв по отношение на армия или полиция, да имаме съответно и резерв по отношение на инфекциозните болести, защото те са нещо, което никога не се знае кога точно ще се случат. Да, и както видяхме, е взривоопасно положението. В този грип има някаква лабораторна намеса, каза го преди 3 дни, не знам дали точно по същия начин, както го казвам и аз, директора на Пирогов Асен Балтов. Възможно ли е това? И други лекари са го казвали, не само той, но цитирам него. Аз съм завършил гейно инженерство. Това са хората, които правят тези неща. Не, не е възможно. Не е доказано по никакъв начин. Тестваха го многократно и опитваха да намерят каквито и да е признаци. Вярвайте, такива признаци има. Ако бяха намерили каквото и да е, отношенията на Съединените щати с Китай никак нямаше да бъдат много приятелски. Категорично не е направен по инженерен път, което обаче не изключва той да е изолиран и да бъде отгледан и да бъде просто изпуснат. Добре, кажете сега, наблюдавайки го вече толкова месеци, отслабва ли COVID-19? Мутира ли? Какво му се случва? Как той заразява все повече и повече хора? Той заразява повече, просто защото огнищата и възможността за спасение са много по-големи, вече премина в страшно много страни, но вирусът категорично намалява своята смъртност. Мутациите на този вирус са доста слаба. Тя не може да се сравнява с мутациите, които търпи грипа, което е много удобно и много добре по отношение на хората, които правят ваксини. Иначе казано, една ваксина, направена срещу този щам, би следвало да очакваме, че ще работи до година, по-до година и тя ще бъде стабилна, ако са избрани подходящите неща. Но пък за сметка на това, компенсирането на тази по-слаба смъртност е за по-високата вирулентност. Той има способността да заразява доста повече хора. Трябва да се каже, че първият коронавирус, който не успя да се развие, беше с много по-висока смъртност в началото, много висока, и с доста по-ниска вирулентност. Много малко хора зарази. Той зарази няколко хиляди души само, така че не може да се развие. Истината е, че това, което трябва да се знае, това, което прави държавата, е намали темповете на разпространение. Няма да бъде спрян вирус. И докато това сега се прави с въвеждането на маски на открито. Разбираме, че премиера казва не навсякъде, не в парка, не докато си караш колелото, но когато има голямо струпване на хора. Може ли да се регламентира по такъв начин носенето на маски на открито? Да, може. В Корея го направиха. Няколко души си сложиха шапки с периферия 1.5 метра, която предполага максималното пространство, което хората в рамките на шегата, разбира се. Шапки не може, няма да инвестира. Не, не може. Това не може да се регламентира. Не може хората да бъдат с уредки по улиците и да мерят на какво разстояние всеки. Друг е въпросът, че носенето на маски на открито категорично ще завърче абсолютна безсмислица и няма никаква полза от нея. Тя има, според мен, дисциплиниращ характер, прави се с именно задачата, нека да го кажем, наказание на населението, но дисциплиниране. Но открито никъде не се доказва, че се предава инфекцията. Това са, представете си, протестите продължават 100 дни. Няма масово разпространение сред тях. Продължава сред публика, сред хора, които ходят, ако щете, на мачове, които са заедно навън. На открито това не се случва. Това се случва в семейка, в тесни колективи, ученици, които са много плътно заедно, и в работни колективи, които всеки обяд, всяка вечер са много плътно заедно, работейки много близко до себе си. Споменахте учениците. Какво трябва да бъде предприето по отношение на разпространението на вируса в училищата? Трябва ли учениците да минат на дистанционен режим? Необходимо ли е някакъв по друг начин те да започнат да учат на 2 смени, на 3 смени или пък да учат през ден, за да могат да се избегнат това масово струпване, за което вие казвате? Аз ще си позволя да стъпа, гледайки световните статистики и то направени от научни организации. Шведският модел, за който толкова говорим, от самото начало не спря училищата, не спря в никакъв случай поне началните курсове. Не се забелязва разпространение допълнително или надвишаване смъртни случаи. Това, че учениците разпространяват вируса помежду си, изобщо не значи, че те боледуват или че може да се случи нещо неприятно. Ще си изкажа много категорично по отношение на дистанционното обучение. Аз съм преподавател в университет и твърдо мога да кажа, че дистанционното образование не може да се сравнява с реалното такова. Ясно ми е, че се правят опити да се спаси по някакъв начин комуникацията учител-ученик, но не може да се сравни реалната част. В много предмети има нужда от директен контакт, обяснение, конкретен занимание с всеки един. И индивидуалните такива в дигитална форма никак не са добре. Хайде, представете си, че вече тези, които учат медицина, втори курс карат
по дистанционно обучение. Сигурни ли са нашите зрители в момента, че искат да бъдат обслужени от стоматолог, който се обучавал дистанционно? Сигурни ли са, че искат да посетят лекар, който се обучава дистанционно, или архитект дистанционно обучава да им построи къщата? Не съм убеден, че това ще бъде успешен като експеримент. 30 секунди останаха за последния ми въпрос. 1 евро и 78 цента ще струва ваксината в Европейския съюз. Това беше обявено вчера. Стори ми се много странно. Ваксината още не е одобрена, но пък е известна цената й. Много от ваксините, които тестваха, в момента спряха като тестове, защото се появиха проблеми, странични реакции и така нататък. Това е разговор на зелено и фирмите се опитват, ще го кажа директно, да изнудат правителството да сключат договори на зелено преди изобщо да са готови с какво. Икономическа е причината. Благодаря ви за това гостуване и за този разговор. Така се разделяме. Довиждане.